Боравя. Добра възможност сега за Меги Боравя. Има доста пространство пред него. Търси Бабатунда. Деничо. Какво ще направи Деничо? Откъсна се Деничо. Удара Деничо. Деничо. Лески провежда на Уйпеща с 1-0. Страхотна атака. Открадната топка в средата на терена. Меги Боравя. С някакво докосване по време. Чувате и агитката на Левски в паралимни. Бабатунда Дениджи много добре се откъсна, преодоля съперника футболист и след това възможно между краката на вратаря откри резултата в полза на Левски към края на първото полувреме. Боравя между краката на съперника футболист. Какво ще направи Боравя? Хубаво центриране на Боравя. Антонио Аниете. Аниете с пета към Бабатунда. Страхотна атака на сините завършва с гол на вратата на унгарския отбор. Стави да чуете скандиранията от трибуните. Още веднъж страхотна работа на Боравя. Лошо центриране. Удар! Николай Кръстев спасява. Двойно спасяване на крайна сметка. Гол за Уйпещ. Да, определено съм доволен. Всички момчета, които влезаха ни по-голяма част, други в по-малка, така се раздадаха и въпреки така умората и тежките тренировки, спазваха най-вече тактическите указания, които бях дал преди матча и как искахме да гледаме в този матч, специално в тази постройка. Видяхме нещо ново. Левски игра с трима чисти централни бранители в схема 3-5-2, при това и в двете полувремена. Ами да, това е нещо, което наистина малко го тренирахме в 3-4 тактически тренировки. Опитахме се и с теория и на практика да им обясним това, което се изисква от тях, защото със сигурност е нещо ново. Това не е определящо обаче как ще стартираме началото на сезона. Имаме още мачове, които ще изчистиме стила и със сигурност днеска така срещу противник, който ни оказа съпротива, стояхме добре. Интересното е, че и в двете контроли играете с двама чисти нападатели. Тогава играхте с 4-4-2 срещу румънците в различни вариации. Да разбирам ли, че единственото сигурно е, че в момента в главата на Топозаков, че ще играе с двама чисти нападатели? Ами за сега да. Обичам по-атакуващия стил и това, което съм казал и преди, че Левски трябва да бъде по-гъвкав. Дори в хода на матча да може да сменя схемата на игра. В зависимост от противника, от резултата, естествено, но в крайна сметка, особено домакинските матчове, ние трябва да имаме по-атакуваща мощ и в това отношение наистина двама нападатели е по-добро, отколкото само си един. Преди малко пристигна тук в отбора младежки национал на Либерия, който ще изкара проби. Какво ще ни кажете за този футболист? Да, така е. Имаме леки наблюдения върху него. Затова и това момче идва на проби. Така да му дадем по-дълъг период от 7 до 10 дни да тренира с нас, за да може да запознаем с качествата. И вече ще преценим дали можем да го привлечем и дали ще свърши работа на отбора. Тоест можем да очакваме следващата контрола, евентуално да го видим в игра. Ами не знам. Първо наистина трябва да му видим физическо състояние, да не казваме предварително дали ще може да го видим следващото контрол или не. Все пак е да свикне с отборници, с обстановка и така нататък. Но със сигурност в този период, в някаква част от контролите, той трябва да вземе участие, за да мога да го преценя в игрова обстановка. След първата контрола казахте, че сте доволен от привличането на Тон Огнянев, който днеска вече дебютира, продължава да тренира на моменти индивидуално. Очаквате ли нови попълнения? Какво е неговото състояние? Ами да, Антон беше съвсем малко изостанал с подготовката. Той наваксва и в допълнителни кондиционни упражнения. Така че днес дори беше малко форсирано, ако трябва да бъда честен, но иска да усети атмосферата, да усети момчетата вътре в игрова установка. Така че аз задържах за неговото привличане и се надявам той да си дигне още повече физическата форма и да бъде още по-полезен на отбора. За нови попълнения. Всичко е в движение, но вече така може би
и времето ни притиска и който я дойде от тук нататък, наистина ще изостанам и може би не трябва да е на всяка цена. Ако е нещо, което сме убедени, ако по постовете, които имаме да нужда да засилим конкуренцията, да, но иначе не на всяка цена. Okay, нещо за публиката да кажете? Публиката... Къстой я подкрепя? Публиката тук винаги не е подкрепила. Знам, че има доста българи. Аз също имам роднина, който живее дълго години тук, така че публиката си обича отбора и днеска го показа. И най-вече се радваше на такова щитни изпълнение и на това, че Левски бележи голови и създава положение.